интернет няма да бъде с Христо, защото не ми звъни скоро. Не знам дали скоро ще ми звъни. Аз ще го звънна. Ами сега ще тестваме тук нещата. Сега тук няма да гледаме. Първото ще взема. Ехей! Добре. Да видим какво съм събрал. Ами в шопа ще влезем. Един джем, нали брат? Един джем. Да, разбира се. Да видим. Митик. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последното. 10. Нищо не ми се падна. Още 10 ли? Стана малък проблем, сега ще влезем пак. Добре. Няма смисъл. Да ми се падна Legendary. Да се разгледаме. Има неща с пари, без пари. И да го бързо и соло. Или със сърч. О, китката. Китката е тука. Аз съм на соло, кой знае от кой ще загубя. Аз бързо чакам. Не. О! Дракче. Оре, засач. Там ли е засачката? Защо не забие трета удара? Значи направим нова мисия да мина всичките онези там скинове ли са коса. Това ми е новата мисия. Първата мисия беше да отворя нещата. Там без фри. Арио!
ми лошо, като го видят след това бързо. Още 100 купи. Диего Тоскан ще го мачкам сега с моя удар. О, не. То даже аз имам и този герой, не. Ще бъда с двама. Да бъдем трима. Трио. Не съм за това. Айде, давайте! Преумино! Реално би Леон. Аре, не ма слагай там, бе! Не ма слагай при тос тука! При тос уязвимия. Не. Аз един дикю. Мисля, че май трябва да се потренирам малко с сил примото. Примо пач! Глего, той се стартира хайперчарджа, аз още не. Едно! Са! Аре, китка! Китка! Ха-ха! Лузър! Аре, брачке! Ела ми! Чила! Както ви не бях имам, но просто мога да го използвам. Още две игри! Ей, не можем да их сипля. Яростен да добавя моите птички! Опа! Дай, пил! Петранчестър!
Ау, двама се. Аз срещу един не мога да се сбия. Не! И това не да си спрях видеото, без да искам го спрях. Падна ми стария. Мисля да играя с Лео. Чайна Про! Аз много го обичам ти така. Чайна Про! Чайна Про! Чиня Бро! Ето на нас. Бро! Чайна Про! Чайна Про! Аз сега се сетих мисля, че каза Чайна Про. Чайна Про. Такъв Чайна Про. Не, Чайна Про! Аз не така. Чайна Про! Като малки военни кратки птички. Йорове! Добречке! Те са най-добре! Хоп, хоп, вау, хоп. Не умирам. Много да се хилна, бро! Чайте, бро! Стори читен, бро! Не. Бре, пожелайте ми късмет. Няма. Отново нямам късмет. Разбира се. Аз бях отдясно. Аре! Котка! Аре, котка! Давай, котка! Котка! Аре, ти! Може да се видим с гаджет, само ти! А пък аз мога с другите, бе! Гадо!
Чайте да про... Повторя го. Много си! Ала, бро, аде! Аде, върти се, бе, а! Чайте се, бро! Не, кукурячка! Кукурячката е тук, ама бие! Гадната кукурячка! Не, аз кукурячка. Аз да не кукуря в този крак. Не, колко много пак. Много хера джиби ги взем. Блин! Дай две. Чакай малко, бе. Взел Queen Call? Не бих се го взел. Много скинче на Леон няма ли? Дай да вляза при героите. Не са протектор, няма ли някой скин? На седми пауър! Беси лъжи! Даже отестам тук! Слабия герой! Ама погеда добър гарбиелчик! Не. Сърс протектор! Поне 200 000. Да, колко? Погеда! Не! Кака дузър! Не са добрички, като малки бойни птички. Не знам кога се качи втора част на песента ми, но не знам дали е качена. Нито не знам кога ще бъде качена. Втора част може и да е качена. Аз съм забравил, защото кога бяхме качвали самото начало на песента. Още 2 игри и дали ще имам късмет аз не имам късмет. Абсурд. Аз късмет никога не видя. Аз късмет ли? Късмет абсурд. Аз късмет ли? Този герой и този дето надува балон, аз го имам. Този правилно е от 1900
64-та, базиката било от 24-та година. От миналата година. Айде, бро! Айде, ще ме хилвам! Ще хилвам ли да се отвори? Ще те хилвам ли? Да, да. Прави. Айде, ще ме хилвам! Са от борници! Аз имам супер пауър! Че кога го създадох? Аз ще да ходя покрай са отборника ми да му помагам. Знам кой е. Но за всеки случай да имам медицинска сестра. Бро! Oh my god! Bro! Sugar. Okay. You know what sugar. Сега свършва в 12 часа. Ще има втора част. Чао!